Здравейте хора, аз съм Емо Меси БГ и днес сме обратно с друго видео на Сливара Йол. Това видео ще е малко по-различно, защото мисля да спра да качвам видео на български, защото мисля, че ще е по-лесно да събера сабскрайбъри, когато качвам видео на английски. Така че, да, съжалявам, че повече няма да качвам на български, но просто си помислих, че от друга страна просто това ще е по-добре, за да имам повече сабскрайбъри в YouTube. Защото по-малко хора ще гледат видеята ми в България, отколкото в Англия. Защото нали, по-малко хора и имам един приятел, който има канал, който има канал в YouTube и първо той си беше направил български канал, обаче си направи английски канал и вече качва на английски. Той също живее в Англия, така че да, мисля и аз вече да почнем да качвам на английски. Вече, така че съжалявам отново, че ще качвам само на английски, но просто мисля, че това е така по-добре за канала ми. Така че, да хора, знаете, че в следващото ще правя с видео. Ще правя видео вече само на английски. Така че, да, съжалявам отново и отново. Защото ето, примерно днес двама ютубъри, аз не съм ги чул преди, единият имаше 2000 субскрайбъра, другия имаше около 1000 и те ме похвалиха само единствено, защото качвам на английски. Ако си бяха качвал на български, те нямаше нищо да разберат, примерно, и нямаше изобщо да ме похвалят. Ми казаха, че правят добри видеа, че са ме сабскрайбнали и че ми гледат видеята. Така че да, и това също ме накара повече да правя на английски видеа, защото ще има повече хора. Надявам се да има повече хора, които ще ми гледат видеята. И да. Това съм се прецака. Айде, искам да убивам днеска. Толкова бях близо да го прецакам толкова бълко. Мале, колко беше късметлия. Така че от следващото видео, това е последното видео на български, да знаете. Просто си помислих, че ще е по-добре за канала и да. Иначе аз искам да качвам видео на български, но просто когато качвам на български не се развива много добре. Yes. Канала ми не се развива чак толкова добре, когато качвам на български, затова вече ще качвам на английски. И да. Да знаете. Дано не ми се сърдите или нещо такова. Аз и без това нямах сабскрайбъри толкова от непознати хора, които са българи. Общо взето сабскрайбърите ми бяха само приятели, които са българи. А от Англия, да, имам... Рага-рага-ра! MLG. Майко, колко мас. Сега нямаме прецака, що ще ти няма? Майко, това е силно
Това е най-дългата змия, която съм правил, когато съм играл с Ливарайо, тук като съм снимал, де. Обаче сега кой ще правим? Така, измъкваме се. Така. Мас. Мале колко мас. Айде. Още не съм в лидерборда. Още малко и ще съм в лидерборда. Още малко. И ще съм на 10-то място. Трябва ми още 2000 мас. Обаче, от друга якото е, когато си голям е, че така, отиваш в кръг и обграждаш някой. Така че да. Сега да ме убият сигурно и ще спра видеото, така че... Да, хора. Yes! Не! Искам да го бия тоя. Само така си губам аз. Това беше го оставя тоя. Така че хора, съжалявам още един път, че вече няма да качвам на видео, но си мисля, че вие ще разбирате, когато качвам и на английски. Просто така ми дойде. Не ми се прави друг канал. Така, finally. Най-накрая те убих. Ето лидерборда! 10 съм, хора! Най-накрая! Съм 10. Това е за първи път, че съм в лидерборда, когато снимам. Така че, ей! Най-накрая 10. 9. 8. Изтича ми времето, имам само 2 минути да снимам, обаче само 8 и сега не искам се самоубивам. Ама ще снимам още 1 минута и това ще бъде за видеото за днес. Така, ще изхабивам цялата маса. 7. Сега сам ще се самоубия след малко. Ще се самоубия. Така че хора, ако харесахте видеото, натиснете лайк бутона и се сабскрайбнете за моя канал, ако вече не сте. И още един път съжалявам, че вече няма да снимам на български, но просто това е по-добре за канала. И хора, бай-бай!